Ето 3 килима, които са едновременно бюджетни и супер актуални. Номер 1. Килим Съмър шахмат. Това е килимът, който можеш да сложиш както вътре, така и на терасата. Не се притеснява от вода, слънце, а дори можеш да го измиеш под душа. Перфектен е за натоварени зони и носи летен вайб. Цената му за размер 140 на 200 е само 54,30 евро. Номер 2. Килим Флоренс. Тук вече говорим за мекота и стил в едно. Земни цветове, зелено, бежово и тюркоаз. Всичко, което е актуално в момента. Стои еднакво добре и в модерен, и в винтидж интериор, а малките ресни дават завършен Pinterest ефект. Цената му за 140 на 200 е 79,40 евро. И номер 3. Килим Miracle. Ако харесваш изчистен и модерен стил, това е твоя килим. Букле текстура, релеф и изненадващо меко усещане. Стои страхотно в джапанди и минималистични пространства. Дори можеш да го комбинираш с друг килим отгоре за по-интересен ефект. Цената му за 140 на 200 е 59,80 евро. А ти, кой от трите си избра? Възползвай се от промоцените само до края на месеца. А ако ти трябва друг размер, пиши ни или разгледай на килими.com.bg. Стъпка към по-красив дом.